сега ще направим спанак, запечен с сирене и с яйца. Много вкусно, интересно и бързо за приготвяне. Ще трябва спанак, малко кромит лук, яйца, сирене. И сега ще видите как се приготвя всичко това. Запечен спанак с яйца и сирене на фурна. Ето какво е нужно. 1/2 кг пресен спанак. Една малка главичка кромит лук. 60 мл готварска сметана или кисело мляко. 200 г бяло саламурено сирене. Около 100 г кашкавал за настъргване. 4 яйца. 25 г масло. Супена лъжица олио. И 1/2 чайна лъжичка сол. Ще наситня една малка главичка кромит лук. Или ако използваме пресен, 2 стръкчета ще са достатъчни. И какво се случва? Трябва ни, може би, около 1/2 кг спанак, 7-8 шепи. Хубавото, че рецептата е универсална и може с всяка една зеленилка да се направи. Коприва, лапът, няма да ги изреждам всичките, но са универсални и се готвят по един и същи начин. Така, сега ще налея малко мазнина, една супена лъжица олио и малко масло. Маслото е много подходящо за готвене с спанак и с повечето листни зеленчуци. Ето така. Изчаквам да се стопят и ще сложа лука. Нарязал съм вече спанак на тънки ивички. Ще ни трябват, вече казах, около 1/2 кг. И след като запържа лука, слагам и спанака заедно с останалите продукти, за да се задушат. Това трае не много. 5-6 минути. Спанака не трябва да се готви дълго време. Не е нужно да се вари и да се чака продължително време, докато омекне. Губи най-малкото от полезните качества. Слагаме го така на по-силен огън. Изчакваме да се позапържи. Още на първата минута започва отделянето на вода от този продукт и той на практика се задушава. Това може да стане и под капак. Не е задължително да е на открит огън, а само ще го разбъркам, за да го смеся по-хубаво с мазнината. Посолявам в началото само с 1/2 чайна лъжичка сол, защото после ще сложим сирене, което трябва да се помеси с спанака и до някъде да се разтопи от топлината. Сиренето е една шепа, около 200 грама. Ще го смачкам на още по-малки парченца, да стане почти като пюре. Ще ни трябват яйца, които после ще оформим в тавичката. На практика правим една вкусна основа от спанак, която разпределяме в тавичка. Оформяме гнезда, счупваме по едно яйце, слагаме кашкавел и запичаме. Ето така, продължавам да задушавам на силен огън и ще сложа вече сиренето. Няколко минути, казах, е нужно за тази операция, след като вече съм посолил спанака. Зелено-бяла природна любов. Това се случва в момента. След малко ще е готово, за да разпределим сместа в тавичката. И сега ще сложа капак, за да ускоря процеса. И в самия край облагородяваме сместа с малко млечна сметана, което означава 1/2 чаша. 50-60 мл. Сега остава по чашката, няма да я изхвърлям. Ще я изплакна в съда. Така, алтернативата на сметаната е кисело мляко. Един задължителен продукт в почти всички рецепти с спанак. Също така остава по купичката. Сега ще изсипя всичко. И след като вече съм подправил със сол, сиренето се е стопило, то в случая е много важна подправка за това ядене. Ще прехвърля сместа в тавичката, за да оформя кладенчета. Родопчани казват на това, което сега ще покажа, лочки. Използват този термин, когато правят качамак. И в тези лочки слагат масло. По 1-2 супени лъжици, че и повече. Ето това е тази фантастична смес. Може да се нарече и вече пюре от спанак, въпреки че
не е смачкано. В малката вичка, а също може и в индивидуални гювечета да се направи яденето, за да има за всеки по една порция. Така че се превръща в едно прекрасно вегетарианско пролетно ядене. И сега да видим въпросните лочки. На 4 места ги оформям. Кладенчетата, така че да се събере по едно яйце. Ето това сега е задачата ми. Да направя венец от настърган на едро кашкавал. Така, за цвят и за аромат. Печенето е в умерено гореща фурна. Това означава 180 градуса. Плюс-минус 50. Но 180 е подходяща температура. Забулените яйца могат да се пекат 20 минути, може и 25. Аз обаче ги правя по-малко, защото искам жълтъчето да е течно и това ми отнема 18 минути. Така че имате няколко варианта. 18, 25, 30 минути за добре изпечени яйца. Ето и начина на приготвяне. Спанака се нарязва на фини ивички, а лука на ситно. В голям тиган се загрява олио и масло. Слага се лука и спанака да се задушат за минута. Посолява се, слага се и сирене и се задушават още 5 минути. Налива се сметаната и разбърква. Така сместа се слага в тавичка и в нея се оформят кладенчета. Във всяко едно се слага по едно яйце, а около него се слага кашкавал настърган на едро. Запича се в умерено затоплена фурна на 180 градуса за 25 минути. Продукт на деня. Спанак. Спанакът представлява тревищо растение с тъмнозелени листа от семейството на ряпата. Смята се, че родината на спанака е Персия, като съществуват данни за неговото култивиране, датиращи от 3-4 век. По-късно през 7 век той е пренесен в Китай. В Европа спанакът попада през средните векове, като първоначално арабите го пренасят в Испания, където дълго време той се радва на голяма популярност сред испанските монаси. Едва през 22 век спанакът започва да се култивира в Европа, заради богатото си съдържание на витамин С и желязо. Ниската калоричност на спанака го превръща в изключително подходяща диетична храна. Винаги, когато избирате спанак, се стремете той да бъде с тъмнозелени, твърди листа, по които да няма петна и наранявания. Може да го съхранявате в хладилника, в полиетиленова торбичка до 3-4 дни или бланширан и замразен в фризера до една година. Хубавото на спанака е, че дори изготвен, той пак ще запази ценните си свойства. Значително обаче ще намалите количеството на витамин С и фолиева киселина. Независимо от начина на обработка, винаги добре измивайте спанака под силна струя вода. Спанакът е богат и на фибри. Ето защо най-вече салатите от спанак са чудесно допълнение към всеки режим за отслабване. Спанакът засища глада за по-дълго време и значително намалява броя на калориите, които приемате през деня.